Вися батько, фа нещо дост. Това е доста сложно. Значи просто трябва да разбереш, че когато съединител е пуснат надолу, трябва много плавно. Very slowly, slowly, slowly. Нагоре. Да. Искаш ли да опиташ? Мами, дал газ. Така. Айде сега, пус. О, ю сте, мами. Упси. Айде сега. Много плавно, много плавно. So slowly, so slowly, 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 slowly. Whoa. More, ever slowly. More gas, обаче. Чувам, аз няма за един ден не ми се идва, ако не е куп по... Добре, давай още газ, малко още газ. Давай малко още газ. Да, браво. Ама нали знаеш, че отзад има ремарки? А, да. Добре, нека от тук. Down to the river. Down by the river. I live by the river. Down. Oh, concentration, Simon. Браво!